участници от София. В оспорвано състезание младежите спечелиха престижното трето място на първия по рода си хакатон по отбрана в Мюнхен. Преди месец Калоян, Огнян, Стратос и Алекс се събират в училищния коридор и започват свой проект – дрон за локализиране на противопехотни мини. Това, което виждаме на екрана, е първоначалната снимка, която ще бъде подадена на нашия алгоритъм, като на нея са представени 4 различни аномалии, които всъщност представляват противопехотни мини. Нашия модел е с цел да бъде компактен и с ниска цена, за да можем ефикасно да намираме противопехотните мини, които са разпръснати в момента насякъде из долини. Много е впечатляващо с каква точност могат да се намерят мините и колко ефтино може да се произведе такъв модул. А миналата седмица момчетата представиха проекта си на хакатона по отбрана в Мюнхен. По пътя към престижното трето място до тях бяха и менторите им. Имахме безкрайна подкрепа от самите организатори, дори от другите отбори, които задаваха доста интересни въпроси. Тази подкрепа беше не само от там, в Мюнхен, но тази подкрепа беше и тук. Буквално всеки човек, с който се срещнахме, ни помогна. Изобретателите се надяват и на първите си инвеститори по пътя към успеха. Ние искаме да си продължим нашата идея, нашия проект, да го направим на продукт, който наистина може да бъде използван навън, не само на състезания. И четиримата искат да останат в България. За BTV новините, Цветелина Петрунова.